До 3 август националният план за развитие на биологичното производство до 2030 година е в режим на обществено обсъждане. Той е публикуван на интернет страницата на Министерството на земеделието и храните. В каква посока трябва да се развива сектора? Чуйте коментара на члена на управителния съвет на Националната браншова камера плодове и зеленчуци Цветан Цеков. Почти два програмни периода се опитваме да развиеме биологичното земеделие. И за съжаление към днешна дата българското производство на биологични продукти нито е развито, нито сме си поставили конкретни цели производства. Или напротив, целият този огромен ресурс отиде в подкрепа на производители, които така или иначе никога не произведоха биологична продукция, на подкрепа на непроизводствени площи, т.е. нищо не се произвежда на тези площи. И същия този тренд се запазва и в този план. Не са поставени цели. Сколко процента искаме да дигнем? Единствено е поставена една цел, в която се казва, че трябва да дигнем площите на 10% от общия брой площи. Да, ама ние ще дигаме площи, ще раздаваме пари на калпак или ще искаме да се произвежда продукция.